Здравейте! В днешното видео ще финализираме плащанията към доставчици, които маркирахме и включихме в банков експорт в предходният ни видеоурок. Както виждате, в момента сме в изходна позиция в експорт банки. И ако сега формираме справката наново, ще видим, че част от нашите фактури са предложени за плащане. Те все още са предложени, но не са платени, не са закрити. За да ги закрием, трябва да минем през няколко стъпки. Първо, това плащане трябва да бъде потвърдено. Имаме два начина за работа. Потвърждението може да се прави от по-високо поставен служител, т.е. аз като човек формиращ платежните нареждания и експорта, да не мога да го потвърдя, докато мой ръководител не потвърди, че това ще са фактурите, които ще платим. Или ако пък сам отговарям за всичко, сам да си потвърдя експорта и да премина към плащането на тези документи. Ако работим в първия вариант, имаме отделно меню потвърждение на банков експорт. До това меню ще има само човекът, потребителят, който има право да потвърждава експорти. Съответно той ще зареди нашия експорт, който е формиран, но не осчетоводен. Ще види какво имаме формирано като предложение за плащане и респективно може да го потвърди или не. Ако желая да се правят корекции по този експорт, то може да уведоми мен като човек формирал този банков експорт по имейл или през SMS какво трябва да се направи. В общия случай човека, който формира банкови експорт и човека, който си го потвърждава, и поради тази причина в експорт банки също има изнесена възможност за потвърждаване. Зареждаме си експорта, който сме записали, все още е предложен за плащане, и през бутона потвърди той вече е потвърден. От тук насетне имаме възможност да преминем нататък към формирането на файла и осчетоводяването на експорта. Бутоните тук стават активни последователно. Формирайки файлът, той е формиран в пътя, който сме задали тук в настройките, и е в формат спрямо банката, която сме заложили в нашата аналитична сметка. Съответно тук статуса веднага се актуализира. Формиран е файлът. Този файл обработваме в електронното банкиране. А това, което трябва да направим в MacMaster, е да осчетоводим експорта, с което нашите фактури се закриват, и да изпратим по имейл извлечение на нашите доставчици какви фактури сме им платили. Сега няма да изпращаме имейли. И последната опция, която можем да използваме докато сме тук в експорт банки, е да разпечатаме различни видове справки. Какво сме платили с конкретния експорт. Съответно, ето ни е информацията и от тук в PDF или да го изведем на екран. Информацията за всеки експорт се записва тук в списъка с формираните експорти, като през различните статуси можем да зареждаме и експортите в съответния статус. С това платихме на нашите доставчици и видяхте всъщност колко бързо и лесно можем да формираме платежни нареждания и да осчетоводяваме тези платежни нареждания. А за още полезни видеоуроци и съвети за работа с MacMaster можете да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да ни следвате в социалните мрежи.